ела при мене. Ама махни ги тия джампадове. Не бе. Уй. Виж сега. Значи с тем тръгваш, нали правиш се тап стрейф. Но, това беше малко. Ще ме слушаш ли? Да. Виж сега, виж. Просто ме вижу. Виж кой искам ти покана. Значи, тръгваш, правиш суперглед и след това на втория суперглед скачаш и правиш още един. И просто е тъй колкото се можеш най-много. Но това е някакво много гнусно. И това няма да е някакъв... Ти буквално ме правиш ли? Това видя ли го? Това видя ли го? Тебни си го просто. Брат, аз май буквално мога нио. Поне малко. Ето. Това нилто, брат, май вече ми стана. Малко лесно ми стана, не знам, то не е толкова строго. Не можеш нио, брат. Брат, това не е нио. Това не е нио. Беше нио, ти просто не го видя. Това не е... Сини го! Аре! Айде.